Свети Йоан Рилски. Роден е в село Скрино. Предполага се, че на 25 годишна възраст, след като родителите му са починали, той е раздал парите, които е имал на бедните хора. Поделio je novac koji su mu oni ostavili siromašnim ljudima. И след това е станал монах в Руенския манастир. И после toga се замонашил u Ruenskoj manastir. Gde se namjera Ruenski? Пак там просто. Ние утре, ако имате време и желание, може да... По-късно, тъй като е предпочитал живота в уединение, си е направил жена в Руенския Балкан. После toga napravio je svoj posebni dvorište, zato što je